С първият ми съпруг научих най-тежкият урок. Когато приоритетите ви са различни, вие не живеете заедно. Вие просто пребивавате в едно пространство. Целият път, който изминах до тук, беше просто подготовка за това, което живея днес. От години до мен стои мъж, с когото превърнахме доверието в закон. Хората ни наричат учелници, избягваме дигиталния шум. Дори в градината си работим заедно. Щастието ни е в грижата, която остава невидима за света. Истински ценното не вирее под светлините на прожекторите, а в тишината на нашия личен свят. Ние сме си достатъчни. Щастлива съм да кажа, че днес не съм сама. От години до мен стои мъж, ползваме един телефон и нямаме тайни. Ние сме си достатъчни. Преди вярвах, че любовта е въпрос на постоянно отстъпване. Живеех в един безкрайен шум от очаквания. Моите към него, неговите към мен, на света към нас двамата. С първият ми съпруг научих най-тежкият урок. Можеш да обичаш някого, но ако не гледате в една посока, всяка крачка напред всъщност е отдалечаване. Душата се уморява да гради върху плаващи пясъци. Бях уморена от трябва, докато не разбрах, че домът не е просто адрес, а споделена тишина. Разбрах, че външният блясък и демонстрациите на щастие често са само фасада, която крие празнота. Когато приоритетите ви са различни, вие не живеете заедно, вие просто пребивавате в едно пространство. Илюзията, че нещата ще се подредят някой ден, е товар, който те тегли към дъното. Горчивият опит ми показа, че лъжата, дори и малката, премълчаната, е пукнатина, през която изтича мирът. Затова днес в нашия свят лъжата няма достъп. Избрахме пълната, понякога болезнена откритост. При нас няма скрити територии, няма пароли на телефоните. Това не е контрол, това е свобода. Завръщането ми в България не беше просто смяна на географията, а завръщане към същината. Реших, че егото няма място на масата, когато истината е там. Това е моят договор със себе си да живея открито. Хората ни наричат учелници, защото пазим мира си с цената на всичко. Внимаваме какво четем, чие присъствие допускаме, каква енергия потапяме съзнанието си, но това не е бягство, а избор на чистота. Когато застанеш пред нещо по-голямо с човека до теб, светът спира да те плаши. Днес не градя сама. От години до мен стои мъж, с когото превърнахме доверието в закон. При нас няма скрити територии. Ползваме си единия телефон и нулева толерантност към лъжата. И двамата сме любители на директната комуникация и съзнателно избягваме дигиталния шум, за да запазим истината помежду ни чиста. Щастието ни е в грижата, която остава невидима за света. Дори в градината си работим заедно, макар че всеки си има своята половина. И да ви кажа под секрет, в моята нещата винаги стават много по-вкусни, много по-добри. Тези моменти са нашите истински договор за близост. Ние сме си достатъчни. Целият път, който изминах до тук, беше просто подготовка за това, което живея днес. Днес съм щастлива и ако избирам да споделя тази част от себе си, то е само за да ви насърча да бъдете безпощадно честни и открити. Първо пред огледалото, а после пред човека до вас. Но го правя пестеливо, почти завуалирано, защото една от най-големите ни общи ценности е знанието, че не всичко трябва да бъде на показ. Истински ценното не вирее под светлините на прожекторите, а в тишината на нашия личен свят. Там, където щастието няма нужда от публика, за да бъде истинско. То не се нуждае от фойерверки, шумни доказателства. Той в тихият край на деня, прегръдката без повод, в знанието, че някой бди над мира ти, толкова силно, колкото и ти самата. Не се страхувай да търсиш това преземяване. Прости на миналото си, прости на себе си и остави любовта да изгони страха. Покоят идва, когато вярата и истината станат едно. Ти си достатъчна, вашият мир е достатъчен, заедно сте достатъчни. И тъй като всеки извървян път оставя своите знаци, често ме питате за тези, които съм избрала да нося по кожата си. Виждам много въпроси относно татуировките ми и те не са просто мастило, а отражение на моето личностно израстване и белезите от битките, които ме доведаха до тук. В следващото видео ще ви разкажа за тези символи на моя път. Междувременно
Ще се радвам да ми споделите в коментарите кои други теми ви вълнуват и искате да направим нещо истински полезно за вас и за всички, които гледат Място за теб.